Ако живеете в България, ще ви трябва да знаете и бъдещия официален език на страната. Затова съм направил този речник, за да нямате проблеми при контактуването с рязани същества, обитаващи България. Българо-турски речник. Ерор. Заглавие на съобщение за грешка в Windows, Сакатлък. Фатал ерор. Заглавие на съобщение за фатална грешка в Windows, баш Сакатлък. Балетист, Дюшем Епич. Граната, Барут Кюфте. Бизнесмен, Челъм Ефенди. Война и мир, Патакла Майра Хатлък. Кенсъл, Сектир. Пионерче, Кърма за Пешкир Пишлеме. Площад Славейков, Чурулик Мегдан. Не дразни дявола, Дурбазик Шаркан Баба на Сакатлък. Двама се карат, трети печели. Двама кандърма Патаклама, трети кер. На светофарите в Турция. Червено, дур, жълто, яваш, зелено, юруш. Червеният Скорпион 2, карма за бръмбареки. Децата нямат спирачки, пишлеме йок контра. Децата нямат спирачки на цигански, чавене найси феродо. Здрастуйте, братушки, мараба, Аркада Шлара. Капитан Петко Воевода, исторически сериал, Геор Петко Душманин, криминален сериал. Опълченците на Шипка Баир Маскара. Агитпункт, Кандар Макюше. Балерина, Саир Баджак Ханама или Дюшем Епич. Балетът Лебедово езеро от Чайковски, Кълчи Баджак Йордек Гьол, Чайковски Ефенди. Баскетболист, Кълчи Баджак. Граната, Барут Кюфте. Бизнесмен, Челъм Ефенди. Вилица, Чатал. Алпинист, Довар Серсем или Баир Будала или баш Баир Будала. Високопланински джентълмен, Помак. Борец ама истински, даймек спортист по борба, Тепих Шашкън. Боксерки, развейте шак. Гъс глава затрива, а носа кепере Серсемин. Великата френска буржуазна революция, Коджа Франсес Фукаракютек. Великата френска революция, Коджа Франсе Патаклама. Гинеколог, Ташак Мюфтия. Бяло море, Бязгьол. Запалка, Чакмак. Студент, Китаб Будала. Радиокасетофон, Съндък Гюрунтия. Рицар, Тенеке Бабаит. Рицарът на печалния образ, Тенеке Бабаит, Кахър Сурат. Касетофон, Гюбек Штайга или Джангърчек Медже. Кмет, Купонла Ефенди. Кожено яке, Балтон Гюрук. Курва, Калдаръм Гювендия. Парашутист, Чадър Бабаит или Чаршав Будала. Манекенка, Калдаръм Кокона. Обедни новини, Хабер по Икиндия. Прозяване, Дахани Прахани. Проститутка, Калдаръм Кокона. Пионерски ръководител, Йозбаши Карма за Пешкир Пичоалар. Пионерче, Кърма за Пешкир Пишлеме. Полицай, Конак Чукундур или Балък Фурашка. Опозиция, Курнас Сурия. Модно ревю, Саир Баджак. Мутра, Еничър Лабунак. Айрон Мейдън, Тенеке Ханъм. Футболист, Шут Бабаит. Пеле футболист легенда, Каратоп Серсем Будала. Месар, Джулан Мюфтия. Педераст, Ханъм Ефенди. Самурай или нинджа, Орис Калпазан. Светни лампата, Бастър Копче Лампа Ападжас. Сперма, Уичорба. Сода бикарбонат, Ширин Карно Батла, името на съпругата на Ахмед Дуган. Събрание, Зорлем Калабалък. Секретарка, Базик Няханъм. Травестит, Гьотверен Кокона. Умирай трудно 2, Зорлен Патла Даеки. Телевизор, Саирчек Медже, Саир Бабана, Съндък Кирис или Саир Съндък. Windows 98, Джам Курнис 98. Зоро, Кара Будала Ефенди. Електронен часовник, Диджитал Саатли. Дистанционно, Дистанс команда. Дон Кихот, рицарът на печалния образ, Кихот Ефенди, Кахър Сурат Лабабаит или Ефенди Кихот, Тенеке Джибабаит на Кахър Сура. Дъвка Турбо, Суперчик Лед Буламла. Дебел човек, Бог Толумба. Червено море, Кърма за Гьол или Карагьол. Чао довиждане, Гюле. Чорбар, Кахрбабана или Кармас Кахрбабана. Червената шапчица, Кърма за кълпак Пишлеме, Кърма за каскет Пишлеме, Кърма за фес Пишлеме, Кърма за челма Пишлеме, МП3, МПЮЧ. Обединена българска банка, Аркадашла Булгаристан банкаса. Компютър, Акъл Съндък. Слип, Ташак Торба. Модно ревю в България, Чокбалдър Баджак Саир. Просто българските манекенки са попищни от западните си колежки.